преди всичко искам да кажа, че това да бъда тук кандидат за народен представител е чест за мен и е радост, защото съм емоционално свързан с региона, израснал съм в региона, никога не съм губил дори физическата връзка с региона, въпреки че последните десетилетия професионалното ми развитие беше в София, в областта на публичните финанси, държавното управление и най-много в областта на образованието. Радвам се, че съм кандидат за народен представител точно от политическа партия ГЕРБ, защото около мен, не само тук на масата, но през цялото време, когато сме работили, са едни от хората, които съм учил най-много, които съм взел най-много, които са дали най-много за развитието на страната, хора, които са най-добрата им визитка е работата, която са свършили. Нашата амбиция е, че ние в най-голяма степен най-добре можем да направим така, че България, регионът да се справи с предизвикателствата, пред които е изправен. Светът е изправен пред още по-мащабни трансформации. Непосредственото предизвикателство, което е изправен, е пандемията, произтичаща от нея икономическа криза. Твърдим, че най-добре можем да извадим страната от тези две кризи. Дългосрочните предизвикателства са свързани с още по-мащабните дигитални трансформации, с технологичното развитие, които променят и още по-мащабно ще променят живота ни. Стара Загора в момента е районът с областта с на второ място по брутна добавена стойност, по брутен вътрешен продукт. За да го задържи това при продължаващо технологично развитие, Стара Загора и регионът трябва да бъдат център на технологично развитие. Това не е един от приоритетите. Основният ни приоритет. Заедно с Казанлък, заедно с Марица Исток, Старозагорския регион е един от трите региона в България с най-голям потенциал за технологично развитие. Този потенциал се дължи на традициите, на традиционните индустрии, дължи се на хората, дължи се на системата на образованието и ние трябва да го реализираме този потенциал. Двамата министри, които не сме министри, но сме да твърди, че пак ще бъдем ангажирани в основните теми, които са свързани с технологичното развитие, което е свързано с образователното развитие, сме гаранция за това. Само тогава можем да имаме високи доходи, когато имаме индустрии с висока добавена стойност. Затова трябва да бъдат обединени усилията на всички. И на образователните институции, висшите училища, казвам множествено число, въпреки че тук имаме Тракийския университет само. Тракийския университет трябва да бъде в центъра на развитието на всички инициативи. Така е по света. Висшите училища са в центъра на развитието на регионите, в центъра на технологичното развитие, но той сам не може, защото няма и специализацията в областта на техническите науки, затова това, което работих особено интензивно. Работих последната година, по-интензивно последните месеци, да накарам Технически университет в София, Минно-геоложкия, да бъдат в едно устойчиво партньорство с Тракийския университет и да подпомогнат технологичното развитие на региона, в това число трансформациите, които предстоят да се случат в Източно-Маришкия басейн. Това ще знам, че ще бъде основна тема, защото опонентите няма да пропуснат да използват, но разликата между тях и нас е, че първо ние каквото обещаем, каквото кажем, го изпълняваме и не можем да си позволим да говорим лековато. Циганската сватба за тях е отворена, но ние не можем да си позволим това. Ще кажа, че
ще кажа, че нито едно работно място няма да бъде трансформирано. Това не е така. Част от работните места ще бъдат трансформирани. Част от хората, които работят там, ще излязат от практикалта, защото това чух, като бях там, че има два сезона прашен и кален. Но това може да стане само с координирана политика, с обединените усилия на държавата, общините, синдикатите, работодателите. Това направихме, когато създадахме преди две седмици Института за устойчиви технологии в Тракийския университет. Добрата новина е, че има много средства, има ангажирани експерти от международни, в това число международни, утвърдени международни експерти. Имаме възможните решения, просто трябва да обединим усилията си. Ние вярваме в обединените усилия и ни това ще бъде една от основните теми, с които ще бъдем ангажирани. Аз лично съм емоционално ангажиран конкретно с Марица Исток, роднини, родители са работили там, работят. И в момента много мои близки, така че ние трябва да направим всичко възможно комплекса да работи максимално дълго. С това, което със сигурност можем да кажем, че Марица Исток е и ще остане енергийното сърце на България, но не само. Пак казвам, Стара Загора има потенциал за много технологични индустрии, за привличане на инвестиции. Те и в момента се случват. Може да видите други региони с далеч по-малък потенциал. Колко се увеличиха инвестициите последните години. Последните 4 години имаме 40% реален ръст на доходите на ниво страна, което се дължи в много голяма степен на технологичните индустрии. Последните години с най-голям ръст в България са индустриите са електротехниката, електрониката, машиностроението, информационните технологии. Другото, което можем да кажем, е, че Стара Загора може и ще бъде център на развитие на информационните технологии. София е на картата на Европа на развитието на информационните технологии. Информационните технологии ще предопределят развитието на страните, особено когато навлезем в ерата на още по-ускорено внедряване на изкуствения интелект във всички области, всички професии, ние сме на прага на тази ера. Това ще концентрира и добавена стойност, ще постави и разделителните линии. Затова създадахме професионалната гимназия по компютърни науки в Стара Загора. Привлякохме Техническия университет София да подпомага Тракийския университет за развитие на обучение в областта на информационните технологии, а гимназията в партньорство с Тракийския университет да извършва такова обучение. Стара Загора има традиции в технологичните индустрии, но и в образованието в областта на математиката, физиката, заедно с Казълнак, пак казвам, в областта на математиката, физиката, компютърните науки. Разбира се, Стара Загора трябва да остане региона, трябва да остане център и на развитието на медицината и на аграрното развитие. Всички тези неща можем да ги постигнем, ако полагаме продължителни целенасочени усилия. Ние знаем как да обвържим, как да свържим инструментите на политиката с целите. Това сме го доказали, така че нещата да се случат. Инструментите на политиката са финансови, това са различните програми, това са нормативните документи. Трябва да продължим като държава да залагаме на образованието. Това е един от приоритетите ни, основен приоритет в управленската ни програма. Отново ще бъде образованието, но и висшето образование, с акцент и висшето образование. В системата на образованието, съответно, пък най-важни са хората, учителите и преподавателите, защото от тях зависи доброто и качествено образование. Ако имаме добри учители и преподаватели, ще живеем в хармонично и преспориращо общество, ще имаме добри специалисти във всички останали професии. Пандемията
ни показа колко много разчитаме и на лекарите, на здравеопазването. Как да кажа, върна се това обществено отношение, този респект към тези най-важни публични системи, така че лекарите и здравеопазването, въобще медицинските специалисти и здравеопазването са другия приоритет, на който ние ще акцентираме.